Здравейте хора, аз съм доктор Песо и както виждате, днес ще снимаме клип на Clash Royale. Ще снимаме на Bats Draft Challenge. Да, в част втора. До мен е моя приятел. И сега да започваме. Имаме 4 уинки и за жалост една загуба. Добре. Давам с китарката и принцес Giant, защото аз голема много бързо го убиват. Добре, започваме. Рокет. И имаме Lava Hound. Той още от сега започва да пуска айс голем. Но има зап. Да пусне Lava Hound и един принцес за защита. И добре, може... Май го взехме. Lava Hound, защото много би. Не би много, просто има голям танк. Левел. Аз пък левел. Танк. Да, танк, а пък малките много бият, защото са повече. И да. Ти имаш рокет. Няма смисъл. Не. Ние имаме Royal Giant, имаме 2 танка. Взе го. И още един път да, взехме го. Ще взема тауъра. Нищо. Нищо, че пускаш с... Охола, колко години ще варят. Всички карти на това, на тренинг кампа са силни. Примерно, Найта е силен, ако е голям левел. Също така и арчерките голям левел. И доскелетите не са на тренинг кампа или са? Те са епик картата. Да. Те май са най-нужната епик карта от тренинг кампа. Се повече. Трябва да саш принца и драконите. Да играме. Да, но едното също танки, другото уж атакува. Трябва да пуснем рокета. И малките лаваханчета ще набиха малко повече демидж. И сега пусни лаваханда и един майнър. И бац. И лаваханда ще вземе ли? Да, уинка. Не е уинка. Все още не се знае. Дай пуснем рокета. Айде. Взехме го. Май. Фак. Пускай принца. Айде. Победа. Извай. Пета победа, а пък един е още на 6-та победа. И няма никоя загуба. И ние може да го настигнем. И да, отваряме го. Дай да го отворим поне. 457 голд, 2 джема, няколко найта и арчер, арус и мускетарки. Дай да донетнем. Добре, дайте Да ги ограбим. Да.
Fireball. Да. Хелспела не е нужен много. Принцеса. И да, айде да започваме. Ама той има стрели. Направи малка грешка. Нищо. Имаме Fireball. И така. Ти схъби стрелите. За нищо ги схъби. Това не значи имаме принцес. Аз също за да имам фарбол, добре. Уга-буга. Уга-буга. Няма смисъл да го увеличаваш, защото аз се спрях звука. Да се чува от играта, защото... Може да е по-забавно така. What? Опс. И добре. Дай да пуснем един принцес. И един гоблин барел. Но той е пусна майнера. И да, не взе тауъра. Хи успяла. За него обаче му е нужен, но не взе тауъра. Слабак. Уга-буга. Но взе тауъра. Нищо. Те значи да я пуснем Барт. На коя победа вземаш при се Барт? Май 8-та. Добре, още 3 игри и може да вземем Барт. Ти победи. И ще се пробваме. Ще се пробваме да вземем честа и 500 това Барт. Барт. Добре, и Fireball пуснем. Фак. Да, пуснем един. Да. И дай бързо. Ако... фак, Fireball. Но той може да не вземе. И дай бе, принцеса. Не! Тъпа принцес! Защо? Тъпа принцес! Ако се биш не случва. И нищо. 2 загуби. Сега не трябва да загубваме, защото няма да можем да вземем голда. И... да, добре. И добре. Да, пуснем един Royal Giant. И един принцес. И... да, пуснем лога. Летинка. Ама май назе. Той е сигурно за цялата игра. Не успя. Ма той много наби иначе. И сега ще изиграем малко батълки, защото само
кратък. Не, много кратък. Кубе 5 минути. И добре, дай да го отворим. 2500 голд, 24 аспирта, 27 скелетънчета, 32 елитки, 9 фурна. Може ли Legendary или Епик? Епик Ексбол. Да. И хора, сега ще направим ето го дека. Но Дошъл на мястото на клона. да пуснем ли това? Чакай, Тото и не е наша дек, бе. Ето го наша дек. Май. ние на място на литките сега трябваше да е точно. Елитките? Не. Що точно елитките? Еми, дай, чакай сега. На място на клона да сложим... Да. И така. Защото... Ама ние нямам много срещи карти текст. Еми, Учите. учерката е слаба. Моята 4 леон е изпълнителка. Да, ние в миналия епизод ви казахме, че ще ви вкарам Sparky Deck. Да. Ето го и... Ето го Sparky Deck-ът. Сирене, трябва да използвате Sparky и... Sparky, Witch, Giant, Skeleton Army, Zap, Electro, Rage и Inferno Tower. Ако искате да ставите Delta Arena, готово. Добре да започваме. Да. Сега ще направим малко и ще свършваме. Ще направим 2500. Другата игра може да стане 9, не знам. Добре, и пускаме един рейдж. Една нормална атака. Какъв димч. Да, пуснем запа на тези. Той има стрелящи. И той не наби малко. Майнър. И да, така. Добре. И... Нещо и скелетон армията са го изхабите. Да. Едно скелет. Ще може да пуснем елитки. Да, елитките по-добре да пуснем с... Или пък мина хорти това пусни. Защото също му вземем пак тауър. И един рейдж. Ма той ще пусне пичка. И те стрели. стъпите стрели. Гадни стрели. Стига с тия ломбарджакове. Yes. Добре. Ама той май ще вземе тауъра с свича. Не, няма да го вземе. Но трябва да сложим нещо стрелящо, за да го вземем. И да, пуснахме Уизарда, но няма да вземе. И да вземе. Това е тъпия фаербол. И ние го взехме. И ние го взехме, да. Отмъщаваме си. И да, пуснем един рейдж. Зап. Добре. И е стана хубава атаката. Но силна атака стана. Не сме пускали обаче никога елитки. Няма кога. Ми дай сега. Миния хорд. И добре, направихме го идеално. Сега пуснем елитките най-накрая. И рейдж. И един миньор. Можехме по-добре да се справим на драфта, но не можах. Първата игра беше заради принцеса, защото изведнъж се обърна. Точно стреляш. Пускаме един хок и един рейдж.
Малко остана. И дай пуснем един милиор. Знаеш, че така да ще направи. Нищо, че имаш хок. Да, имам хок, имам и елитки. Може като се махнат скелетчетата да сложим или хок, или елитки. Лата. Пак се обърна играта. Вак. А, не, няма да стане така. Няма стане като няма лепът. Фак. Добре, хок райдера. И взехме май играта. Дай пуснем един зап. Бързо. Да. Yes! Взехме го. Yes! Добре. Взехме я. Еми 2500 купи направихме и дай да свършваме за този епизод. Чай да видим дали сме направили. Да. Не, дай още една игра. И да, няма да правим още една игра. Мислим, че това ще е всичко от мен. Дайте палец нагоре, абонирайте се и чао!